Здравейте! Аз се казвам Станислав Христов Христоски. Аз се казвам Христов Христовско. Матко, ти що си спи? Защото ходих казаната и там опърках едно копче. И това после линейка. Малко трудно ме събраха. Ама после ми казаха, че съм гръмнал. Язовирната стена. Аз за това не искам да го казвам. Те ме викаха 3 пъти, ама аз ги лъжих, че съм гей. Доктор чак на 4-ти път. Абе, Славчо, ние много обичаме да мишкаме калкички. Тия сте капичи. Пара поговорим на хората за Европа. А ние нали влязахме в Европейския съюз и така решихме. Стой! Да премак! Славчо! Ще викна Бог. Да направим малко обиколка и си вратите. Първо ходихме във Франция. Там посетихме най-новата гора. Но като стигнахме най-горе, не съм припишка. И пишка. И като почнахме да пишким от тази високото, понеже стана много студено и всичко падаше на сняг. Никой не разбра, че ние си пишкахме. После ходихме в Англия. Преди наша родина. Принц Чарлз си казва. Той човечица изглежда много обича животните, чак се оженил за Камила. Той беше много мил. Даже не за мен на колеса си знам. Ама да ви кажа, на дядо Магарито беше по-бързо. То на дядо Магарито не е обед, не е на канта, ама нали разиш, трябва малко азотна стена. А то е истина, малко черчерен пипер от царя и даже ме спряха на петуличките, защото съм карал видео. Но той и космета и на вас да ви напият поютило черен пер от царя и не вас че ще съм къта. А баските ли че опаруйте? Матко, аре стига с тази Европа, че е писано на хора. Абе, батко, ти помниш ли си аз какъв урок ти дадах на тебе за люшкане на калкички, а? Да, ти ми даде много голям урок. Кажи какъв бе? Да, така си беше. Аз казах на Славчо, че за да вкараш една жена в кревата, трябва да я накараш си да смее. Заведох го в келера. И ми казах да гледам. И аз гледах. Той се съвлече чисто гол, матка се засмя и работата готова. Абе, матко, ти как му викаш на твоя? Пипона? Аз пък го викам Лухчо. Как ми го кръсти така? Защото е приличал на бомбонче Лухчо. Ама вие какво си помислихте? Аз отначало и се убих. Я питам по какво ти приличал бомбонче Лухчо? По размери. А тя ми вика, не е по вкус. Ние с Славчо лятото ходихме на море. Там се прояви нашата поезия в душата и измислихме малко